И здравейте, Xbox 7, аз съм Dublex и днес ще играем на FS Undercover или Cover, не знам как се произнася. Аз си правим регистрация. В регистрация. Така. Акаунт. Да, е да играем. И за първи път съм я цъкал в моя комп. Значи в моя приятел съм я играл преди много години. И сега не знам какво трябва да се прави тук. Сигурно това видео трябва да го изгледаме до край. И не знам какво. Black Box. О, сега тук ще ни го разпра. Глупости. Маги. Кю. Глупости. Не може да скипни. Не знам как се скипва. Така, ще го разгледам. Да. Някакъв хеликоптер. Два хеликоптера. Полицаи. Да, имам някакъв звук. Да, полицаи, глупости. Сега май ще карам аз. Да. В кои копчета се кара? От ляво или от дясно, не знам. Не знам, ще пробвам. Може малко да се че... Аха, да, аз карам. Тука нитро има ли? Не. Сега, какво трябва да се прави тук? Не знам, за първи път игра. И е много яко. Да. Шит. Не знам какво трябва да се прави тук. Оу, шит. Сигурно трябва да се отиде в картата и там в мъжилтото. И с какво се пуска нитро? Ага, с Х се намалява като нитро спид. Нафъс мостондет. Шито е бяга и има на главата. Вижте ги сега. А, дрифт? Е, дрифт е 190. И може малко да се че. Оу, шит! Барикада. Да, и още дават някакво AMV. Клипче. Да, и май аз свърших с това. И сега би трябвало да си купа кола или не знам. Това не може да се скипне, бе. Оф, шет, бе. Сега ти е стар да я гледаме. С китайци глупости. Да, даваме скип, давам всичко. Нищо не може да се скипни. Black Space, скип, Enter, нищо не става. И така ще гледаме. Малка... Ще направя малка пародика. О, искам да ти засиля. Става ли? Ще дам много пари. О, добре, съгласна съм. Но само по едно условие. Искам анално. Разбрали? Иначе ще те убия. Добре. Сега виж какво става. Ще отидем в хотел и ще го направим. Скаш ли? Ако си съгласен, отиваме веднага. Ако не, ще чакаме. Така, идваш ли? Явно не искаш. Да, малката пародика от мен. И ето градът, в който ще караме. И ще минаваме разни фъкани мисии. Ето на нас. Май, не знам. Искам да си купа кола. Да, това съм аз. Сега, какво трябва да се прави тук, бе, бате? Нито няма ли тук, бе? Ако знае някой иска да си пусна нитрото или ако има нитро на тази игра, пишете, че аз не знам. За първи път играя и не знам какво става. Тук май спринт, да.
колко ли бе? Да, е, точно ние сме най-отзад. И само да минем този спринт и свършва липчето. Така. Ай, бягай бе. Шитав. Мама ти. Просто. И малко може да си че. Но в тази игра е много яко, че завоите... Това ми името ми е плеер, бе. Написах си дъблекс. Фак. Нищо. Оу, шет. Оу, шет. Оу, шет. А, така е по-добре. Настигат ме негрите. Виждам ли го цигана. Дрифча for the win. А тук ще направим пак такъв дрифт. Оу, шет. Оу, фак. Пак бе, нуб съм на тази игра, но все пак ще я цъкам, защото ми е забавно. И играта игра с 20 фрейма. Не знам дали е добре. Оу, шет. И не ме хейтвайте, не съм добър. Няма да ви го повтарям 100 пъти. Играта игра за първи път. Само един път едно състезание ли... Не, не, но... 5-6... Сезания съм играл в един приятел, но той беше много напред с Мерцедес Макларан. Той всъщност е много добър на тази игра. Той е превъртя май един път. И повече не е играл. О, колата ми набра. Яко, това го обичам, колата да набира. Така. И отиваме към финала. И не хитвайте, но не пишете глупости, знам, че съм слабак. Да. И ето, това беше първото състезание. И очаквайте следващия клип. Скоро в втори епизод. Това беше от мен, довиждане, това за финал, ой е!